това са тези, които пишат музика, нали така? Те решили да правят следното нещо. Започнали да изнасят концерти в театър. В театрите може от всеки да ходи, нали? Бедни, богати, всички. Ще кажеш театрите как? Значи театрите сте ходи. Ходи се. Ходи се, да. Концертите тогава били толкова интересни, толкова забавни, че хората са радост ходили там. Тяскали, тропали, дори когато имало място и танцували. То било, значи, да се ходи в театър, потваря да се слушат тези концерти, било все едно да се гледа телевизия. Тя било, там можело да се обменят новини, правили се срещи. Ани Салиш било ли това? И нямаме такава информация. Добре. Поне за момента. Добре. Но това, което също тогава се правило, когато има почивки, когато концертите били много дълги, се раздавали наденички. Това са моите любими концерти, по-дългите, защото обичам наденички. Много. Значи аз преди много спят там и те гледам, ти казваш, че свирим с един мой колега и изваждаш нещо. Е това. Да. Това не ми се е паднал от чоколадови яйца, да знаете. Това се нарича пиколо тромбет. Използва се за барокова музика, преди се е писал за такива инструменти, по-малички. Колкото е по-малък един инструмент, толкова по-високо свири, както дубата видяхте преди малко свири ниско. Да. Тромбета, пиколото свири много високо. Сега следващия концерт, който ще свиря. Кой ще? Ще ти кажа кой ще бъде. Не бих искал да знам. Защо искаш да знаеш? Интересно. Да ми е интересно какво ще свириш за това малкото нещо. На това малкото нещо аз ще свиря Телеман. Концерт за тромбет. Знаеш ли какво е Телеман? Ако чува съм, че според мен ти ще ни кажеш повече. Аз мога да ти кажа много неща за Телеман. Телеман е бил, казали са му, дете чудо в Германия. Не е си композитор, защото е написал първата си опера, още като е бил ученик. Тука има ли ученици? Вие писали ли сте опери? Ако ще да видях някой писал обича. Моцарт, излез! Ти си за другата седмица. Така, сега ще свира неговия концерт за тромбет в Ре. В Ре? В Ре. Добре! Мерси! Мерси!